Volvo XC90 дизел, монтаж на водородна клетка тип цилиндър. Ето вижте къде компактно е монтирана уредбата. Джипа е 7-местен и по този начин също могат да се ползват и седалките отзад. Ето на дъното на багажното отделение е монтирана. Сега ще ви покажа отпред двигателния отсек да видите. Ето го мотора.